Денят с Веселин Дремджиев. Наистина важните теми. Дами и господа, добър вечер. Благодаря, че сме заедно и днес. Ето важните теми с анализи и коментари до 20 часа. Преди всичко трябва да чуете изводите на италианския финансов гигант Unicredit. Предизвиканата от ГЕРБ и ДПС политическа криза струва 1 милиард лева. Обедняване на българите. Това е цената на задържането на ръста на българската икономика. Освен това е почти сигурно, че забавянето на влизането на България в еврозоната, което директно обслужва геополитически Русия, ще бъде факт. Ето обобщените от денят изводи на редовната икономическа прогноза за Централна и Източна Европа на Unicredit. Частта за България е написана от Кристофор Павлов, главният икономист на Unicredit Булбанк, който, ако си спомнете, пръв публично предупреди за имотния ценови балон. Според Павлов, предстоящите избори ще доведат, виждате, до същия разпокъсен елемент в парламент, в който ще доминират проевропейски партии с по-добри шансове да съставят правителство. Кристофор Павлов все пак отбелязва, че политическата обстановка в България е много динамична и може да се промени значително в навечерието на изборите, предвид скандалите, които се провождат и провалените преговори за правителство и сега това, което става в страната. Всичко това може да предизвика увеличение на протестния вод. Прогнозата на Unicredit за икономиката на България през 2024 година е понижена. От ръст 3% на брутния вътрешен продукт, предвиден през януари, сега той вече брутния вътрешен продукт е 2,5% в края на март изчислен. Преизчисляването на брутния вътрешен продукт означава загуба от политическата криза за близо 1 милиард лева. Политическата несигурност ще има отрицателен ефект и върху инвестициите – частни, публични, както и, разбира се, свързаните с еврофондовете. Много по-неприятно е, че приемането на България в еврозоната, според Unicredit, може да бъде отложено за 2026 година, тъй като то изисква приемането стабилно правителство, което работи активно за стратегическите външни приоритети. Завършва докладът на Unicredit. В социалните мрежи вече се появи първо съобщение за това, че инвеститорите не харесват факта, че ДПС и ГЕРБ провалиха преговорите и изпратиха България на избори. Става въпрос за провалена инвестиция за завод за толкова търсените предвид климатичните промени термопомпи. Да отбележа, че има и добро развитие, макар и бавно, по пътя за покриването на последния критерий пред България за приемането и в еврозоната. През март виждате инфлацията продължава да спада, но с по-бавни темпове. На годишна база инфлацията е 3% при 3,3% през февруари, а през март спрямо февруари инфлацията, поскъпването на практика не съществува, 0,2%. Натрупаната от началото на годината инфлация е 1%. Връщаме се към причините за изводите, направени от Unicredit за България. Очевидно е, че Пеевски и Борисов действат като Путин спрямо Запада преди агресията в Русия. Те двамата приспаха с думи за добра воля агресията на Русия срещу Украина, разбира се. Та Борисов и Пеевски приспаха с думи за добра воля ППДБ и последва изпълнението на явно предварително добре разработен план за политически блицкриг срещу доскорошните си партньори. С пропагандна медийна атака, масова чистка в митниците, ръководствата на МВР, ДАНС, НЕК, АЕЦ, Козлодуй, Марица, Исток, интерконектора с Гърция. Всичко това Борисов и Пеевски с любезното съдействие на Радев правят в опит да занулят ППДБ. Затова, какви са изводите от този блицкрик, ще говоря с Лена Бориславова в четвъртък, но проблемите с корупцията, с бутаж, с турски поток, с хибридните атаки остават. Затова съм поканил днес Николай Свинаров, бивш министър на отбраната и председател на Комисията по вътрешна сигурност на кое народно събрание? И обществен ред. Хайде сега да... По времето от на САКС. От 2005 до 2009 събранието. Добър вечер, господин Свинаров. Благодаря, че сте... Добър вечер, благодаря за поканата. Благодаря, че сте с нас. Ще говорим, разбира се, и за състоянието на Темида, контрабандата и военните изводи от Израел и от Украина. Геополитически е коментарът, както виждате, и на Христо Комърницки, карикатуриста на вестник Сега. Турецки поток и Борисов, който дава подарък на като пудел на Путин и съответно Боташ и Радев на Ердоган. Подарък доста голям, 500 000 долара на ден.
А от политическите теми, утре вечер ще ми гостува Тома Белев, защото днес стана ясно, че Зелено движение напуска коалицията Продължаваме промяната Демократична България и ще се яви на изборите самостоятелно или като част от друга коалиция. От Зелено движение казват, че този формат ПП-ДБ се е доказал като недостатъчно ефективен да защитава демократичните принципи и отстояването на ключови реформи за България. Реставрацията се е активирала навсякъде в България. Асоциацията на прокурорите, забележете, твърди, че промените на Конституцията били вредни. Тези изменения ще ли да доведат до зависима от политическия сегмент прокуратура? Това, както написаха в социалните мрежи, звучи повече като вид, защото едва ли асоциацията са забравили «Ти си го избра, Цацаров», репликата на Кокинов към Борисов, или «Шефе, шефе», репликата на Гешев към същия Борисов Бойко. Миналата седмица съдия Владислава Цариградска каза в Денят, че атаките за сплашването и подчиняването на съдиите в България е официално документирано след решението, с което Европейския съд за правата на човека осъди България, след атаката на бившия вътрешен министър Цветан Цветанов и ГЕРБ срещу съдия Мирослава Тодорова и Съюза на съдиите в България. Цветанов поиска право на отговор, разбира се, ще го има и ще го попитам за контрабандата, корупцията в прокуратурата и, разбира се, за блицкрига на Борисов и на Пеевски. От световните теми, разбира се, новина и тема номер едно е военният триумф на Израел. Първото пряко и най-голямо нападение на Иран срещу еврейската държава се оказа и най-безболезното. Атаката, впрочем, не беше осъдена изрично от Румен Радев категорично. Точно така, както направи днес и Кремъл. По принцип се осъжда насилието в Близкия изток. Та, нападенията в събота вечер. Ето ги, над Ал-Акса в Ерусалим. Нападение от 300 дрона и ракети. Това нападение явно е било най-вече с пропаганден характер, но може да даде повод на Тел-Авив за нов удар по ядрената програма на Техран и окончателно разчистване на Газа от терористите на Хамас. Успехът на Израел, разбира се, се дължи на това, че освен него и коалиция на западни и арабски държави отблъснаха масивния ракетен огън и нападението с дронове. Оказа се, че Иран е съгласувал нападението с Турция, т.е. с Съединените щати, а други арабски държави са били предупредени 72 часа по-рано за траекторията на нападението. Днес израелското правителство заседава, може би и в този момент, за да реши какъв ще бъде отговорът на Израел, но има силен международен натиск да не се допуска нарастване на напрежението. Снощи Бени Ганц каза, че Израел ще създаде регионална коалиция срещу иранската заплаха и ще говори в подходящия момент и по подходящия начин. За всичко това ще говорим пряко сега от Ашдод с доктор Йосиф Бакиш. Добър вечер, доктор Бакиш. Добър вечер. Благодаря, че сте с нас. Има ли решение на правителството или и вие чакате? Ще ви включа след минута. Ние чакаме. Няма за сега решение на правителството. Добре. Ще кажете какви са настроенията. Още повече днес лидерът на израелската опозиция Яир Лапид каза, че трябва да бъдат проведени незабавно парламентарни избори, за да бъде отстранено правителството на Нетаняху, което унищожавало Израел. Украинският президент Зеленски каза, коментирайки нападението на Иран и 100% защита на Израел, Зеленски каза, светът има всичко необходимо, за да спре всякакви ракети, самоубийствени бомби и други средства за терор. Светът се нуждае само от решения, които могат да възстановят истинската надеждна сигурност, написа Зеленски. Той добави, че за да се защити от обстрел, Украина се нуждае от подкрепа на своите партньори и всеки ден на забавяне на помощта означава нови разрушени къщи, разрушени животи. Впрочем, главнокомандващият въоръжените сили на Украина Александър Сирски, тук е в центъра на кадъра, заяви, че руското военно ръководство възнамерява да превземе град Часов Яр в Донецка област до 9 май. Това би трябвало да бъде военен подарък за Денят на победата за Путин, който до тук се провали с първоначалните си планове за войната. Но може да има и друг подарък за Путин. Британският Сън пише, че гордостта на руския диктатор, Кримският мост, ще бъде унищожен от Украина преди средата на лятото. Британският таблоид се позовава на украински официални
източници публикуване и виждате и план за атака за освобождаването на Крим от окупацията. Според Сън, за това ще бъдат необходими между 20 и 40 ракети Storm Shadow, самолети F-16 и военноморски дронове. Да отбележа, че преди малко в Нью-Йорк започна процесът срещу Доналд Тръмп. Затова знаете, че се опитал да подкупи срещу 130 000 долара мълчанието за връзка с порно звездата Сторми Даниелс. Тръмп е първият президент на Съединените щати, който някога е изправен за криминални обвинения пред съда. Скандалното е, че той всъщност се опитал да използва част от средствата и за първата си предизборна кампания през 2016. В негов стил, виждате го, Тръмп каза: това е нападение срещу Америка и за това съм много горд, че съм тук. Още минута по икономически теми, които постоянно седим в денят и трябва да бъдат отбелязани. Ивайло Мирчев написа във Фейсбук: в обедните часове данните за производството и износа на електрическа енергия в България показват близо 50% от производството е от соларни панели. Износът му е за близо 2200 мегавата или цялото производство на АЕЦ Козлодуй. Изводите са повече ветрогенератори, повече фотоволтаични централи. Това е важно. Завършване ремонта на ПАВЕЦ Чаира, нови ПАВЕЦ и батерии за съхраняване на енергия и инвестиции в мрежата, пише Ивайло Мирчев. Затова, впрочем, Гърция, която умно няма атомна електроцентрала, проявява интерес към придобиване на фотоволтаични паркове в България, не на бетон, например, по Черно море. Непременно искам да видите и този отказ от репортаж на една турска телевизия Сокактан Алхабери. Това момиче се оплаква от икономическото положение в Турция. Топка сладолет струва 20 лири, около 1,20. Не можем да изживеем детството си. В училище говорим за икономика. Влязох в книжарница, една химикалка струва 100 лири, 5,70. Това ли е икономиката? Пита малкото момиче. 33 градуса днес в Ловеч и в Русе, във Варна 30 градуса, което е абсолютен рекорд. Това са тревожните доказателства, че безгрижието и невиждането на идващия насрещен климатичен влак ще доведе до трагични последици. Вижте какво става сега в Барселона. Вижте какво ще стане през август и през септември на някои от гръцките острови. Може би и в Умуртаг в България. Две думи за времето сега на фона на кадри на живо, все пак от прохладния Инехен в австрийските Алпи. С поздрав към всички, които гледате в чужбина, денят на живо или на запис, или не слушате в Spotify. През нощта ще бъде ясно, минимални температури 13-18, София 13. Утре ще бъде слънчево, след обяд от запад облачността ще се увеличава и до вечерта на места в Западна България ще завали дъжд. Максималните температури, какво да казвам? Ясно е. Августовски 27-32, в София 28 градуса. Значителното захлаждане, например, от Инехен, ще бъде през следващите дни от сряда, според синоптиците от Националния институт по хидрология и метеорология. Поздрав и за тях!